Какво? Бидон. Бидон. Да. Няма бидон. Бидон ли няма? Не бетон. Битон. Да. Какво е това? А на мама писата няма такъв. Такъв какво? Бетон. Чело. Това е чело. Не, това. Кое е? Това е коса. Това на мама няма бетон. Какво? Бетон. Какво? Бетон. Бритон. Или бидон. Или бекон. Бекон няма. Бетон. Бетон. Блетон. Добре, блетон няма. Добре. Бетон. А какъв ти е на цвят чурапогашника? Не мога да разбера аз. Ладю. Какъв? Ладю. Льосов. Добре, а това какво е? Коя буква? Не знам. Буквата П. П. Сигурно, защото си принцеса за това. Да. Да. Виж как познах. Цък, цък, цък. Не сега, принцесите не се бият. Нали? Или се бият принцесите? Не са бият. Не се бият. Аз съм видела на филмчици се бият. Принцесите бият ли се? На филмче? Аз съм ги виждала. Това да не е бил някой принц, бе. Не. Принцеса ли беше? Да. Ясно. Добре. Марти, смени музиката, тате. Тая малко не е ли много еднообразна?